Здравейте, вие сте с новините на Profit TV за 10 юни. Произведения брутен вътрешен продукт на България през първото тримесечие на 2009 година възлиза на 13,96 милиарда лева. Спрямо първото тримесечие на 2008 година реалният спад на брутния вътрешен продукт е 3,5%. Това е втори пореден спад на брутния вътрешен продукт на тримесечна база, което на теория определя, че България вече е в рецесия. Понижението на брутния вътрешен продукт през първото тримесечие на 2009 година спрямо четвъртото на 2008 година е 5%. Спада през четвъртото тримесечие на миналата година спрямо третото пък е 1,6%. По предварителни данни, през април 2009 година промишленото производство у нас е с 4,7% по-малко в сравнение с предходния месец. В сравнение с април 2008 година промишленото производство е с 20% по-малко. Общият оборот в промишлеността през април 2009 година е с 20,7% по-малко в сравнение с април 2008 година, като спадът в преработващата промишленост е с 26,6%. Разширения индикативен списък с приоритетни проекти, предвидени за финансиране от оперативна програма Транспорт 2007-2013 година, включва доизграждането на автомагистрала Тракия, проект рехабилитация на железопътната инфраструктура по железопътната линия Пловдив-Бургас и проект модернизация на ЖП линията София-Драгоман. С приетите допълнения на 6-то редовно заседание на Комисията за наблюдение на програмата се цели да се постигне по-висока ефективност при усвояването на средствата от Кохезионния фонд на Европейския съюз, сочат там. Добрата новина за застрахователния пазар е, че кризата ни завари не толкова развити. Коефициентът на проникване пари в застраховането спрямо брутния вътрешен продукт бе твърде нисък, коментира специално за Profit TV Стефан Софиански, изпълнителен директор на Лефинс. Потенциалът на пазара е недоразвит. И поради факта, че нямаше достатъчно структурирани продукти и голям риск, кризата не повлиява в огромна степен на българския застрахователен пазар, допълни Софиански. Трите най-големи акционерни дружества със специална инвестиционна цел у нас притежават 678 000 декара земеделска земя, сочи справка на Profit.bg. Най-голямото от тях е L-Arc фонд за земеделска земя, чието земи са 293 000 декара, докато Advanced Terra фонд и Агрофинанс имат респективно по 264 000 и 120 000 декара. Най-ниската средна цена за придобитата земеделска земя за момента се държи от L-Arc фонд за земеделска земя с 219 лева на декар. За още финансови новини четете Profit.bg.